Ние подаръци има за дамата на витрината. Един букет. Дай на братчето бутилката да отвори. За братчето. Бутилка и сам Михайло. Бутилка подарък. Понеже е сервитьор. А витрината е сервитор. И готвач. Барман. И на гатера моя работа. И на гатера моя работа. Бармански комплект. Той комплект на бармански комплект, отварачки, това, оборудван си. Само да кажа, тук ще е сериозна работата. Само да ви кажа. Малко по-сериозно ще е тук работата. Сега за моето момиче кукла Барби. Але за принцесата специално кукла Барби. Малката Катя. Малката Катя. Принцеса Катя. Все пак е баба. И нека да видим бабата на ветерента, баба Катя.
на първо време. Започваме с Леля Галя. Леля Галя. Която е в Италия. Която е в Италия, изпраща италиански евра 200. Ама колко, че не мога да разберем, кажете. 200, само 200 евро. Сега баба. 200 евро. От баба Катя. Леля Галя. Леля Галя 200 евро от Италия изпраща. Ние беше това момиче, само за Леля Галя. Аре, чие беше това момиче? И да продължаваме с бабата Катя. 100 евро на първо време. Още 100, 200. Какво да бъде? Армани, айде. Чека не ми пречи. Продължаваме с бабата. Още 100 евро. Станаха 300. И от Лелята 200-500. Леля Галя. Нека да се живи и здраве цялото семейство. Луичето. Един поздрав за бабата. Какво да бъде? Да, парне бала. Аре, парне бала.
И продължаваме с случаето Юлий Цезар. Така. Първо ще искам да поздравя зет ми и сестра ми. И на първо време иска да поздравя Юлий, зет си и сестра си, които са в чужбина. Те. Нямаш ли си в чужбина? Домакините. Пак сме в чужбина, в Германия сме. Че са ни събрали на това тържество. Че са ви събрали и нас на събрание на това тържество. Да са живи и здрави. Цялото им семейство и все така. Добро да ни събира. За добро и вас да ни събират и нас. За кръщените, за сватби. Да. И на първо време солява двойчето или за своя племеник, за абитуриента. Какво да бъде? Чека не ми пречи да го играят двамата. Двамата брате да го изиграят, чека не ми пречи. До сега. И още 50, стана 150. Като поздравя племенника си абитуриента, нека да е жив и здрав. Точно тази песен. Хубава булка. За Катя, баба Катя, за малката Катя, който дъщеря, нека да е жива и здрава. Голема сватба да направи,